Много мъже се почеха, защото ги е страх от скандал. Абсолютно съм съгласен с Не от това. скандал, по-скоро от да не бъдат откритнати ги страх, не от самия скандал. Дали, че изпуснат там сигурен секс, защото тя ще се различи, защото ходят до дискотеки. Чакай така, сега няма да се разберем. Моя работа е да ви карам да казвате унизителни неща. Не сам да го правиш, Тими. Накрая ще ме оставите без работа. Чухте ли, дами? Когато мъж ви уважава и ви пази, е защото ще изгуби достъп до сигурен секс. Да. Това трябва на тениска да си го сложиш, честно. Тук говорим за много... Не, говорим като цяло за граници. базови отношения. Не базово, защото в много връзки е наистина така, че мъжът едва ли не може да каже нищо на приятелката си, която иска да ходи по дискотеки наляво надясно, което се случва масово. Наистина ли Това се се случва? случва масово. Половината жени в дискотеки са обвързани. Генерално